Моля те, трябва да стигна бързо до бала. Имам прекрасна рокля вече и прекрасни обувки, но трябва да побързам, защото ще го изпусна. Моля те, сбъдни ми това желание. Да. Абракадабра, син Саладин, отвори очи. Какъв замък. Боже, Фея, много ти благодаря. Но... много ти благодаря. Но трябва да се прибереш преди 12 часа. Добре, обещавам.